почна ли? Да. Това е гробницата. Да, бе, да. Да. А той има и запис, и звук. Предполагам. Ето го и кръста. Дами и господа, не знам дали го виждате. Това ще се? Да. Ето го. Така, така, така. Така и така. Ще да се махна тук. Тама. Това е самата гробница вътре. Отгоре има дупка. Съборена се. Да. Ай, само се тук ти за... Ето ги глинените плочки. Нали така? Да, Глинените плочки. Пълен терекот. Тук е нещо археолози или нещо са копали. Да видят кое има явно. По-бавно вали да може да фокусира. Ето тук също може нещо издълбано май. Като го гледам. Да, бе, има. Нещо издълбано има. Чертано. Виж коя мазилка са имали, майка, направили са едно време. Страшна мазилка. Дръпни са малко надясно. Това не ме имене, бе, аз съм... Добре, ето го хода. Излизам, разбираш, да. Ето го, да. Чао, Александър. Излизам и ще затворя отвър. Да, не. Излезеш. Сега се... Опа! Хоп! И готово. Уникална гробница. Ето е гробницата. Това са стъпалата. Нагоре. Се качваме. Опа! С карта е с 2 кг. Не, 8 не си е още си карал. Тук колко е стръмно. Надолу. И така. Ето е самата крепост. Базиликата. И крепостта. Доста голяма ще е. Ти казвам, това е най-голяма. Какви са крайните? Ето е апсидата. Така. Ето е пак гробницата. Опа! Тук има един много голям изкуп. Някакъв фрагмент. Така се вижда. Как беше името на крепостта? Залдапа. Залдапа. Горе дето Шкорпил открил, тя била още по-голямата стъпка. Къде тя горе? Ма тя е тревясна, тя... Не, там нищо не се вижда. То се налича и там е този гърлюк да излезе. Едно треволяк. Край. Като излизате от този пояс, като свърши,